Дами и господа, този поздрав е специално направен от Алекс Агата за вели патрона от Варвара по случай именият му ден е най-бареске Анди Бари, Германия. За най-добрия от Варвара, за вели патрона. Вали гърмина, вели, все му върви. Си боса на Германия, всяка майка вели не ражда. Той е вълк единак и Симан Бут Бари фамилия, капа бара в Тумен. Вали гърми на вели патрона, пак му върви. Германия, той е човека, канадикен тут прала вели. Е душманен му дарес, о, вели патрона, най-големия, о, най-баро Анди Варвара. Вели патрона, сам е постигнал всичко. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Германия ти озорало, обарвало, леле, опа, а кана саворете джанен, ме фами